Neve no mame, neve no iskoria. Ашли Академи, един мой проект много време, за който разбира се не стоя само аз. Още много хора, като музикални педагози, хора занимаващи се с маркетинг, реклама и много-много хора, на които съм адски много благодарна, защото сама нямаше да се справя. Тази идея ми е още от ученическите ми години в Широка лъка, когато реших, почувствах, че трябва да занимавам с педагогика. Още от тогава имам някакъв така леко създаден проект, може би, с някакви... Той беше съвсем различен, не очаквах да е нещо толкова мащабно, колкото се получи сега. Може би с течение на образованието ми, на всичките неща, които научих, всичките неща, практиката ми и може би целият ми път до тук ме накара да направя нещо малко по-различно. Ашли Академи не е случайно. Не случайно е това име, защото това не е просто музикална школа. Не е един кабинет. С течение на времето ще бъдат отварени и нови и нови кабинети и ще предлагаме абсолютно всякакви музикални инструменти, всяка вид пеене, всичко свързано с музиката, както и сценично поведение, актьорско майсторство и така нататък. Всичко за един изпълнител, всичко за един артист. За всяка една личност на сцена. Това как тя да изглежда, това как тя да се представи. А ти ни каза какво включва народно пеене, поп и джаз пеене, аз сега си попрочитам малко, пиано, солфей, сценично поведение, група вокално пеене, всичко това си го водиш ти, нали така? Ами в този етап, в тази първата база са само тези неща, които сега изреди. Тях, разбира се, аз ще ги вода, когато съм прекалено ангажирана, имам колеги, които помагат във всичко. При отваряне на нови и нови зали, вече бази към Ашли Академи, няма как аз да водя всички неща, ще присъстват вече много по-основно и моите колеги. Другото, което държа да отбележа, че цялата замисъл на педагогиката в Ашли Академи е съвсем различна от тази, която е по принцип, тази педагогика, която по принцип се предоставя не само в музиката, като цяло по всички предмети. Значи при нас предоставянето на информация, отношението към ученика, отношението към... защото при нас няма ученици, при нас всичко е приятелство. Ние се учим заедно и моята... и не само моя замисъл и на моите колеги е, че при нас нашата педагогика е изцяло подтикната от педагогиката, която е краткосрочна терапия, фокусирана към решение, образование. И там са съвсем различни методи на преподаване и съвсем по различен начин се усвоява информацията. До нас се намира и Силвия Върбанова, която е била преподавателка на Ашли в магистърската програма. Магистърската програма образователен менеджмент. Може ли да ни кажете нещо за Ашли? Какви са ви наблюденията за нея, впечатленията? Да, по-скоро впечатленията, разбира се. Сега съм убедена, че музикалният талант извън всяко съмнение, отдавна е намерил потвърждение, а вероятно и нейните върхове тепърво очакват. А иначе като студентка и като човек, който ще работи с деца и изобщо с хора, бих казала, че тя има невероятен усет за това
излъчва топлина, внимание, много търпение и съм убедена, че в школата наистина децата, които работят с нея, ще се чувстват прекрасно и те самите ще постигнат и собствените си върхове. Разбира се, таланта винаги е нужен, защото няма как, когато един човек не е музикален, няма как ние да го направим музикант. Може да го направим актьор, може хората да си мислят, че той е страхотен професионалист, но в същото време без талант няма как да станат нещата. И те са много неща. Той е един много мащабен проект, който аз съм изключително щастлива, че започвам да реализирам. Искам да благодаря на толкова много хора, може би няма да ни стигне ефирното време, защото получавам много голяма подкрепа от хора, не само които са като мен педагози, ми и хора, които, примерно както от вас, хората, които се занимават с рекламата, ми хората, които се занимават с визията на Ashley Academy, с организирането на абсолютно всичко, защото ние музикантите и педагозите не можем да направим това, което се случи в момента. До нас са и едни приятели на Ашли, Адриана и Тасо. Адриана, както знаем, е сватбен агент и също... Рекламен агент на футболен отбор. Добре, няма да го споменаваме. Откъде се разнима аудиторията? Да, ти си музикант. Ние сега ще се познаваме доста отдавна. Имам шанса и късмета да работим заедно с нея. Проектът отдавна, който за щастие осъществи. Много успехи пожелавам и само напред. Дай Боже повече деца да дойдат да занимават с музика. И от теб едно пожелание, нека да чуем заедно. И аз си пожелавам на първо място да е жива и здрава и да може да върви все напред и нагоре, да се развива още повече от това, което е постигнала в момента, защото освен изключително талантлива певица е и прекрасен човек. До нас е и Светла Докатева. Здравей! Здравейте! Дошла си да уважиш Ашли. Разбира се, тя е една от най-близките ми приятелки. Нямаше как да не присъствам. Откъде се познавате? Познаваме се от родния ни град. Общо взето се познаваме от доста години и дойдох да живея в София дори заради нея. Отправи някакво пожелание за нея. Пожелавам на нея, на новите начинания, по които е тръгнала и с които се занимава, много успехи, толкова много деца, че да не може да се справи сама и да ни вика за помощ. И дай Боже някой ден да обучаваме и нейните деца. Просто много хора стоят за Ashley Academy. И аз съм изключително щастлива. Днес е толкова щастлив ден за мен. А има ли някакви възрастови групи? Първата възрастова група е до 10 години. Там вече по това зависи колко ще е продължителен един час учебен при нас. От 10 годишни нагоре вече си е нормален час. Зависи от предмета, който той изучава. При народното пеене е малко повече, както и при всяко, дори при поп и джаз. Е малко повече, защото пеенето е съвсем различно нещо. Там си имаме разпявка, която отнема повече време. Имаме други неща, които се заучават, докато примерно по солфеж. Много трудно може да се задържи вниманието по-продължително време на ученика, както и получава се една умора. И има един, след определената минута от часа вече, знанията не могат да се освояват. Алекса е вече до нас, тя е дошла за да уважи своята колежка Ашли. Здравей, Алекса! Здрасти, Гери! Здравейте на всички зрители на Фен ТВ! Какво искаш да пожелаеш на Ашли за откриването на нейната академия? Ами първо да й кажа благодаря за поканата. Искам да ти пожелая да не преставаш да сбъдваш мечтите си, да вървиш само напред и нагоре и дързай! Всичко е спрямо ученика. В Ashley Academy се държи на индивидуалния подход към всеки един желаещ, който се записва за уроци. Това е водещата роля на всичко вече, нали, Ashley Academy. Това ще бъде моят живот от тук насетне. Аз няма да спра с участието си по никакъв начин. Аз продължавам. Това ще... Да, продължавам моята си работа много усилено. Аз и целият екип на Фен ТВ ти пожелаваме много успех в това ново начинание и винаги бъди толкова прекрасна. Благодаря, вие също. Аз много се радвам, че сте тук.
огромно удоволствие. И аз искам сега да ви поздравя с това при мен. Едно изпълнение на моя колега. Той също от моя град. Също е от Мадам. Смолянския край. Затова прецених, че най-добре е едно изпълнение, така малко да звукне гайда, там откъдето съм тръгнала. Благодаря ви отново, че сте тук и почерпете се, се кажем две хубави приказки и се наслаждавайте. Да. Даже може да изграем едно хоро. Може всички да изграем едно хоро. Да. Oh,